Здравейте отново! Ето ни и нас. Мисля вече да започнем. Ще кажа само няколко думи преди да дам думата на днешния ни гост, лектор Рада Наследникова. С тези от вас, които не се познаваме, аз съм Мария Черешева, журналистка съм и съм част от екипа на Асоциация на европейските журналисти България. Вече е горе-долу от началото на пандемията и така нареченото извънредно положение, организираме подобни вебинари и благодарим на всички от вас, които прекарват своите най-често петък вечери с нас. Благодарим на организациите, които ни подкрепят, Америка за България и вебинария, които ни предоставят тази платформа за ползване, благодарение на която можем да се виждаме с вас. Няма звук, чувате ли ме? Аз да. Да, доколкото виждам в чата, ако някой случайно не чува, можете да излезете и да влезете отново понякога. Добре, окей, доколкото виждам се чува. Няма да ви губя повече времето, ще премина само набързо към днешната тема и представяне на Рада. Днес ще си говорим за това как психоанализата може да ни помогне да разберем по-добре ситуацията, в която се намираме, като хора и като журналисти. Това, което ще, върху което ще се фокусираме, ако се спрем на петте къта в журналистиката, все пак да ви подготвя, че ще си говорим по-скоро за какво и къде, какво се случва и къде се намираме в момента. Отговора на въпроса как трябва да си го намерим сами. Това не е терапевтична сесия, въпреки че може би много от нас имат нужда от такава. Тези неща да отнемат повече време. Просто Рада ще се опита да ни обясни какво се случва с обществото и какви са обществените процеси, през които преминаваме. Няколко думи за нея. Рада е психотерапевт и клиничен психолог с 14 годишен опит в индивидуална и групова терапия. Персонален и професионален интерес по отношение на обществените процеси, върху които ще се фокусираме днес. Само няколко думи за това как ще протече днешното събитие. Преди да ти дам думата, Рада. За съжаление няма как всички да участваме с микрофоните си, тъй като това много ще осложни процеса. Съветвам ви да използвате чата, ако имате някакви проблеми, да пишете в него. На два пъти ще имате възможност да задавате въпроси на Рада, която ще да бъде максимално интерактивна нашата среща. Така че си мислете, записвайте си въпроси. Имаме и предварителни въпроси, върху които сме се опитали вече да фокусираме участието на Рада. Така че ще имате възможност да зададете своите въпроси. Просто ви съветвам да го направите в чата. Аз и други хора от екипа на АЖС тук, за да съдействат всичко да мине гладко, така че ако имате някакви проблеми, пишете също така. Освен това, само да предупредя, че събитието се записва и ще можете после да го гледате и онлайн, ако някой има нещо против, сега е момента да каже, въпреки че вашите образи няма да се ползват, единствено въпросите, които споделяте в чата. Добре, с това аз приключвам и давам думата на Рада Наследникова. Много ти благодаря, че си с нас тази вечер. Да ни въведеш в темата и може би все пак като журналист не мога да не се изкуша да не те попитам какво се случва с работата на терапевтите в момента. Ние може да отразяваме случващото се на първа линия, но вие работите с последствията от него върху вътрешния мир. Така че ако може да направиш ново въведение, вече да преминем към темата. Освен това да знаеш, че ти давам презентаторски права, ако ти си, за да можеш да си сменяш. Презентацията аз не я виждам сега слайдовете. Секунда, това трябва да се виждат под нас. Да, сега ще я видиш секунда само. Рада. Много странно. А те явно са по... Добре, аз ще започна, ако искаш да... Да, започвай. Вече да знаеш, че можеш да сменяш. Аз ще се скрия. И ако имате нужда от мен, можете да пишете в чата. Здравейте и благодаря, че сте тук и благодаря за поканата.
Погледнах предварителните въпроси и виждам, че има доста високи очаквания. Не знам дали ще мога да отговоря на тях, но ще се опитам да направя така един обзор относно COVID, относно пандемията, относно това как тя се отразява на вътрешния ни свят и как вътрешния ни свят пък се отразява на това, което конструираме като реалност и като така, и обществени нагласи и така нататък. Сега аз съм, Мария ме представи, психотерапевт съм, специализирам психоанализа и в момента работя онлайн. И така, всички работим в някак много нови, много нова ситуация, нова за всички. В ситуация, която в Израел наричат падащата стена. Ситуация, в която много трудно да се постигне обективност. И мисля, че тук е общо и между психоаналитици, психотерапевти и журналистите, защото за да ние се опитваме по някакъв начин да стигнем до нещо близо до истината. Психотерапевти, психоаналитици се опитваме да стигнем близо до вътрешната истина на хората. И за това се изисква неутралност, изисква се относително обективна позиция, която в момента е невъзможна. Тоест, стената пада и ние всички сме участници. Ние всички сме участници с нашата история, с семейна история, с конфликти, с загуби, с всичко преживяно до тук и сме потопени в събития, които ни засягат и засягат живота ни. От тази гледна точка е трудно да се запази обективност, но пък е важно да се опитваме да не потънем в собствените си страхове, да може да отграничаваме кое е вътре, кое е вън. Трудно е и така. И психоаналитиците срещат трудности с това, защото трябва да отчитат и да мислят за вътрешния свят на човека, но едновременно да отчитат и своите своя вътрешен свят и как той би могъл да замърси ситуацията, което предполагам до голяма степен се важи и за журналистите. Така както съм подготвила презентацията, тя не е специфично за журналистическата работа, макар на края на презентацията съм подбрала няколко съвета към журналисти, които не са мои, които са публикувани, върху които е работено, които разбира се не са психоанализа, защото психоанализата не дава съвети, но може би биха били полезни и може да ги обсъдим накрая. Така. Сега, има този момент, че това е една абсолютно безпрецедентна ситуация за тук и сега, за това място, в което живеем, тази част на света, за пандемия по време на Фейсбук, на всички социални мрежи и така нататък. Това в голяма степен засилва катастрофичността. Но има нещо, което прави ситуацията травматична и това е, че някак идеята за заразност, идеята за смъртна заплаха, идеята за промяна на живота, за обедняване, за изолация, социалната изолация пък може да доведе до страх от загуба на любовта, на близки, на партньори. Всички тези заплахи, които витаят навън, във външното пространство, те всъщност съществуват вътре в нас. Те много напомнят на нашите вътрешни страхове. И това са някак чудовищата от гардероба, чудовищата, които децата се страхуват, които имат в кошмарите си, неорганизирано нещо страшно, което идва, което не познаваме. И обикновено децата в тези моменти имат нужда да дойде един родител, който казва или чудовища няма, или аз знам как се борят чудовищата, и децата се успокояват. Но ние нямаме такава фигура.
Няма учени, няма правителства, няма институции, няма някой, който истински да знае, който да има опит как се справи, да знае точно какво е, какви са заплахите и какво ще бъде утре. Което създава, независимо колко интензивно преживява тревожността си човек, създава една ситуация на непрестанна заплаха и на поне на несигурност. И точно тази ситуация на несигурност може много да попречи на мисленето. Или възможността да са възможни реакции, които нататък ще говорим малко в дълбочина, но може да има паника, може да има заливаща тревожност, може да има отричане, може да има тенденция към конспиративни теории, може да има гняв, много гняв, който също така може да бъде опасен, защото може да бъде отигран в много деструктивни поведения, враждебност. Може да има и тъга. Може да има тъга, която се проявява в най-различни, дори да не е осъзната, може да се проявява по различен начин, дори като видим затворен ресторант, който сме така посещавали, който е бил свързан с ежедневието ни, или да чуем детска песничка, или детска песничка как да си мият децата ръцете и това да разстрои някого. Т.е. тъгата може да си проправя път понякога, дори да не е изявена депресия. И така, аз това ще го пропусна и ще се върна нататъка по-късно. И независимо, че така много е важно да се валидизират и легализират всички възможни чувства и реакции емоционални, същевременно е много важно да си даваме сметка за крайните проявления. Има две състояния на ума, две позиции, както Мелани Клайн, английска аналитичка, психоаналитичка, говори, за две състояния на ума. Едното е параноидната позиция, ще видим параноидната позиция или позиция, отричаща реалността. Това е ситуация, в която човек се чувства всемогъщ, силно надценява собствените си възможности или изпитва абсолютна зависимост, паника и безпомощност. И другата е една позиция, в която е позиция, която е приемаща и е преработваща реалността, и ние винаги флуктуираме между тези две. Това е част от нормалното функциониране на психиката. Колкото по-зряла е психиката, толкова по-добре може да се усети в какво състояние в момента. Отричащата реалността позиция има много крайни проявления и могат да бъдат риска, че могат да бъдат отиграни много крайни реакции, може да има. На практика, в тази позиция непоносимите за психиката съдържания се проектират навън и се инсталират в някой друг, някой различен, който започва да ни преследва отвън. Примерно, наблюдаваше се това процес. Примерно, ето, бежанците носят вируса. Или ромите ще донесат вируса. Или ето сега тези, които се връщат от чужбина, те ни носят вируса. Иначе ние сме си добре. Всякакви изяви на ксенофобия, страх от различния, страх от съседа. Всичко това са крайни проявления, които ни помагат да останем спокойни с идеята, че да проектираме навън лошите части и ние да останем добри. Ние да сме добрите герои. Това може да бъде. Тези различия се виждат много и в интеракцията в социалните мрежи.
нали, някак се раздели обществеността на два отбора, едва ли не, нали, едните, които са обявени за страхливци, а другите, които могат да бъдат обявени за убийци, примерно. Нали, ето, вие не спазвате мерките, сте убийци, вие сте пък страхливци, роби и така нататък. И е важно да се разпознават тези емоционални състояния, защото те водят до поведения, които могат да бъдат опасни. Тук ролята на журналистиката е изключително важна, за да може да, разпознавайки собствените тревоги, да се спазва, разбира се, спокоен тон и обективност. За да бъдем обективни, трябва да знаем, че всъщност ние боравим с реалност, в която има изключително много неизвестни. Подозрителни са всички изказвания, които твърдят, че знаят истината. Така, в тази отричаща реалността позиция може да се появят и, защото основни линии, това е психиката разцепва доброто и лошото. Няма сиво, няма относителност. Всичко е абсолютно и е в категориите на добро и лошо. И освен, че може да има външен враг, към който да се насочи агресията, може да има и много сериозна идеализация, високи очаквания, да бъдат издигнати личности, които да бъдат провъзгласени за спасители. И тук важно е да се отбележи, че тези спасители, те са убедени за спасители не заради реални приноси, а заради нуждата да има такъв героичен образ. И тези феномени обслужват емоционални нужди, а не са свързани с някаква консистентност или логичност, не са свързани с реалността. И тук да се върнем, нали, ако си параноик, не значи, че не те преследват, както и ако си хипохондрик, не значи, че не си болен. Въпросът е как стигаме до този извод. В параноята точно това е, че се проектират съдържания от собствения ум в другия. Тоест, не аз съм лош, ти си лош. Не аз изпитвам страх, ти си страхливец. Може би има отричане, разбира се. Тоест, параноята е процеса, в който някой е обявен за враг. Ако си дадем сметка, че някой ни преследва по дедуктивен път, с анализ на реалността, с анализ на фактите, различавайки кое е вътре, кое е вън, тогава може някой да ни преследва без това да бъде продукт на собствената ни психика. И приемащата реалността позиция е онази позиция на спокоен ум, в която разпознавайки вътре и вън, давайки си сметка за детските си тревоги, за тревогите, болката, страха на уязвимата част от личността ни, ние може да отчетем реалността и може да отчетем, че не сме всемогъщи. И да си дадем реална сметка за степента на уязвимост, която имаме пред опасностите. И в тази позиция ние изпитваме целият спектър на негативни чувства, но това не са заливаща тревога, разкъсваща вина, паника. Има вътрешни структури, които са нашите вътрешни родители, структура в психиката, която може да метаболизира, която може да смели тревожностите в един поносим вид. И там мисленето е възможно. Там е възможно да има неизвестни. Там е възможно да се понесе присъствието на липса. Защото когато нещо липсва, дори информация, тази липса присъства и създава,
създава тревоги. И ситуацията с COVID, освен на символичния смисъл, който носи, за който говорихме, смъртната заплаха, разделение на близки, обедняване и така нататък, има и един друг смисъл в промяната ни на начина на живот. Някак всичко остава същото, но всичко е променено. Фройд пише за анкани, не знам как трябва да се преведе, на български консенсус е да се преведе ужасяващото, но то е непознатото, непознато малко свръхестествено. Това усещане, което може да получим, когато нещо познато придобие непознати, странни, различни качества. В филмите на ужасите използват това усещане като, нали, ако те гони чудовище, то е ясно, то е лошо, то е чудовище и то те гони. Но още по-страшно, ако те подгони бебе, нали, или кукла. Нещо, което е познато и е познато като добро, но всъщност то придобива други, други измерения, други, други свойства. И тогава се размиват границите между добро и зло, размива се усещането за познато и непознато. И това е нещо, което може да развали нещата ретроградно. Нещо, което ние сме мислили, че е уютно и добро, да бъде развалено дори и в, в минало време. Има много споделяния, в които хора казват, дома ми се превърна в затвор, или това, че допреди приятелски жестове, като прегръдки, целувка или ръкостискане, сега има смисъла на заразност потенциална. Пустите улици, които имаше в някои градове, като че ли в София ние не преживяхме чак до там такава изолация, но в много европейски градове беше така. Това усещане разширява представата ни, би могла да разшири обаче представата ни, би могла да бъде едно предизвикателство, в което да видим много различни аспекти на нещо, което до сега сме мислили, че нещо, върху което не сме разсъждавали до сега. Нещо, върху което, което ние приемаме за даденост и никога не сме полагали усилия, не сме влагали енергия да мислим за него. И тук може би аз опитвам да си подредя мислите, защото аз също не съм в неутрална позиция. И макар и да се опитвам да бъда, така, идеята за псевдознанието и негативната способност. Това нещо, първоначално този термин за негативна способност, описва способността на големите писатели, особено на Шекспир, да достигне визия в изкуството за красота, въпреки двузначността и интелектуалното объркване и липса на определеност. Т.е. тези много противоречиви образи, които описва Шекспир и реалност, която също описва, в противовес на, така, на тенденцията за достигане на философска убеденост, нещата са така, нещата са така, съзнанието как са и някаква безупречна естетическа красота. В психоанализата тази способност се смята за особено важна, за да е възможно доближаването до истината. Тоест, негативната способност помага да сме в състояние на ума, в което ученето е възможно, в което ние понасяме факта на собственото си незнание и обърканост. И това не ни разрушава. Защото иначе идва естествено едно желание ние да знаем,
да сме наясно с ситуацията и да сме точно с илюзията за знание. Фалшивите новини много добре копират тази тенденция да успокоят. Всъщност, не че не е неопределено, знае се, има заговори и еди кой си е виновник. И оттам нататък няма пространство за допълване на знанието или за анализ. Нали? Вече всичко е ясно. Така. Дали, ако имате някакви въпроси? Да, аз ще си позволя тук да се намеся. Рада до момента обобщи как стоят нещата с въобще вини емоциите, които хората изпитват. За мен лично е важно да ги знаем, за да разбираме по-добре какво чувстват хората, съответно и да не се учудваме от някои реакции и да не съдим и да сме по-добре подготвени за това, което се случва в нашите глави, в главите на хората, с които говорим, за които отразяваме. Да не си мислим, че във Фейсбук защо хората са такива идиоти, че се връзват в момента на новина за Белина, която може да послужи срещу коронавирус и така нататък. Надявам се това да ни помогне да не генерализираме, което би било една огромна грешка в такъв момент. Сега ще отворим поле за въпроси. Имаме 15-20 минути и после ще преминем вече към анализ на обществените процеси. Как ни говорят нашите лидери, как ние ги възприемаме. И какво можем да. Какво обществото търси от нас като журналисти и какво е добре да правим за себе си. Затова ви моля сега, ако искате да зададете своите въпроси в чата. Докато се съберат такива, аз просто искам да те попитам нещо, Рада, което ми е любопитно. Разбира се, без да разкриваш каквито и да е деликатни. Деликатна информация от своята практика, какво наблюдаваш в момента? Като процеси с хората, с които работиш, има ли изостряне на дадени негативни емоции и случващо се изобщо, което би трябвало да ни притеснява и на което може би бихме трябва да обърнем внимание като журналисти, защото като цяло психическото здраве не е често разглеждана тема в българското обществено пространство. Да, около психичното здраве, около психиката има стигма така има тенденцията да се разглежда като слабост, което е една доста перверзна тенденция, в която някак една част от нас, която може да изпитва чувства, да изпитва любов и е най-уязвима, е обявена за враг и атакувана заради страх от зависимост по някакъв начин. И оперверзяването на силата и насилието като могъща, така, като силната позиция. Но въпреки това, всъщност мисля, че все повече хора говорят за това и някак си и COVID като че ли извади тази пандемия има много емоционален характер. Много се заговори за това как хората преживяват това, как преживяват тревогите си. И първоначално, разбира се, хората, с които работят, те идват със своите теми, тези теми продължават. Но има неща, които се обострят, например, усещането за самота. Ако хората са се чувствали самотни, то сега имаше тенденция да се чувстват още по-самотни. Преживяват тежко някои от тях, ако бяха разделени от родители и близки, като беше затворен града. Това, което е много тревожно, е, че някак много се обостря семейното насилие. Дори в двойки, в които не е имало физическо насилие, някак клаустрофобията, затвореността извади това. И тепърва, вероятно, ще има много неща, които ще се проявяват. Много хора са с здравни тревожности, имаше хора, разбира се, които тотално отричат, които по-скоро бяха абсолютно гневни на ситуацията. Как може да се случва още това? Защо им го причинява някой? Но тепърва ще имаме да видим какво се случва. Но има много тъга, има много тъгуване.
на загубата на това, което наричаме нормалност. Може би една идеализация на тая нормалност, защото като че ли носталгията по миналото ще каже, че това минало е съвсем безоблачно, а то никога не е било кой знае колко установена ситуацията. Нито вероятно ще бъде, след като приключи. Добре, аз тъй като не виждам в момента в чата въпроси, бих искала да се просто да споделя едно питане или така желание на участник, заявено преди това, което така или иначе мисля, че във втората част на изложението ще направиш, но да го споделя в момента. Един от участниците би желал лектора да навлезе в по-големи детайли относно разглеждането на журналиста като човек, участващ в кризисни събития. Тоест, журналиста също е човек с емоции и като професионалист има задачата да запази самообладание и здрав разум при информирането на населението. Ролята му като оръжие за градене на мнения и настроения. Как това оръжие да бъде правилно използвано за благото на обществото? Както се оговорихме, подобни въпроси са... ако имахме техните отговори предварително, ще да е много лесно всичко. Но да, мисля, че има желание да чуем къде се намира журналиста като човек в тази ситуация. Виждам, че Цветелина Соколова пише, така че ще те помоля да коментираш това питане, за да изчакаме предстоящия въпрос това време. Да. Всъщност, точно трудността да се справим с това, което е вътре, това, което е навън. Аз не мога, не съм компетентна и не знам, не мога да говоря за... Има много конкретни въпроси за журналистите. Аз не разбирам от вашата професия. И не мога да ви кажа точно как да си вършите работата, но за да може да се запази неутралност, за да може да не, да не се потъне в тревога, е много важно да се разпознава в какво състояние на ума сме в момента. Аз все пак, защото ще отида към съветите към журналистите, защото явно това носи повече... Разбира се, повече интересува хората и може би не може да продължим нататък, ако не го изговорим първо. Ами да, дойде и друг въпрос, който е в тази посока. Как да се почувстваме свързани като общество, при положение, че хората преживяват ситуацията много различно? Едните са оплашени, другите са гневни на мерките на правителството. Тоест това разделение, за което ти говореше. Да, аз ще навлязам в повече подробности относно това разделение, обществените реакции. Аз пак ще акцентирам на тези две състояния на ума. Едното, в което може да се учим, може да понасяме, че не знаем, може да понасяме несигурност, може да бъдем любопитни. Любопитни по един неагресивен начин, нали, да разровим, ако ще да разрушим всичко по пътя си, любопитни с желанието да достигнем близо до истината. Това състояние на ума е по-аналитично и по-малко емоционално, по-малко заливащи емоции. И тъй като психоанализа, да, затова съм написала нещо, което не е психоанализа, но това са съветите. И първо да се погрижите за себе си физически и психически, каквото и да значи това. С малката оговорка, че всички тези съвети, когато са неизпълними, те могат да породят гняв, да задълбаят депресията и всъщност да докарат хората до безпомощност да следват позитивните съвети. Нали? Малко като идеята за позитивното мислене. Нали? Мисли позитивно и няма да си депресиран, което един на практика неизпълним съвет. Но все пак това, което може да направите, е да мислите за това, че сте в доста уязвима позиция. Вие сте на първа линия. На първа линия на заразата, на унижението, на нарцистичния лидер, на гнева на публиката, на всичко. Нали, някак медиирайки едни много интензивни обществени процеси. Това ви прави уязвими. И
освен това е много важно какво се случва и в семейството, и в личния живот. И затова е важно да сте наясно с теми, които биха могли да бъдат болезнени за вас, да знаете, че може това, което се случва навън, да докосне някакви дълбоки вътрешни неща, които да ви разстроят. Да активизирате вътрешния си наблюдател, който да наблюдава и да може да се погрижи за тая друга по-уязвима част. Опасявам се, че така звучат доста абстрактно, не знам доколко биха могли да бъдат полезни едни такива съвети. Другото е съвсем конкретен съвет, нали, да се създаде работен план, който да не е допълнителен стрес. Това вероятно с Слави Стоев е обсъждано, то не е от моята компетенция, но това може да помогне не да се минимизира допълнителния стрес от неспазване на срокове, неспане, трудност за менажиране на... Дали, ако има сега и деца, и училище онлайн, и изнервяне в отношенията и така нататък, нали, това може да бъде, може да, така, да бъде една добра превенция. Да се планират почивки. Другото е презаливането с информация. Презаливането с информация е изключително токсично и затова е важно да може да се сменят темите, да може да не си лягате и ставате в пандемия, защото то все пак е доста преувеличено. Има много, много други неща, които се случват в света и много от тях са хубави, други са лоши, обаче не са свързани с пандемията. Да има възможност за време за радост, почивка, общуване с близки и така нататък. Споделянето с колеги е изключително важно, защото знаете защо, защото може да се да бъдете разбрани, да може да получите ценен съвет, да може да не остане всичко за преработка вътре във вас и да има един относително обективен поглед на това, което се случва. И тук да, практикуваме на негативната способност да запазим любопитството без да се вманиачаваме. Другото, действително, това е много трудно да се подготвим и за всевъзможни реакции. Хората са много гневни, за да не се чувстват, често за да не се чувстват безсилни. И много лесно могат да проектират в другия на база различия на мнение, различия на цвят на коса, пол, раса, мнение, каквото и да е, да стават много воинствени. И както и ние самите може да ставаме воинствени. Това е нещо, което е много важно да се наблюдава, ако дойде раздразнение и гняв да бъде... Защото нещо може да бъде преработено само ако стане вътре. Ако се изплюе навън, то остава навън. Заедно с последствията, но няма вътрешна преработка. Или ако е важно да имаме съзнанието, че ако станем обект на агресия, това е по-скоро свързано с това, което се случва в главата на агресиращия, отколкото с нас самите, особено в момента. Често вече журналистите и покрай брифинги и така нататък вече са обявявани за малумни. Може да се каже, че професията е генерализирана и обект на агресия в момента, да. Особено предвид на това положение. Извинявам се, че се намесих, просто това беше доста релевантно в момента. Още един последен съвет и ще гълъбова има два въпроса, с които ще сложим край на тази сесия за въпроси и отговори, ще продължим, за да можем да спазим предвиденото време. Опитайте се да бъдете мили със себе си и другите. Има ли нещо какво да кажеш? Точно това е да се опитаме да разбираме раздразнението, да се опитваме да спираме това, което се нарича acting out, това разтоварване на негативните емоции чрез поведение. Чрез агресиране, да останем да можем да дадем път на нежния поток, така да го кажа, да може да дадем път на по
градивните неща, да се опитваме да разбираме другите с техните страхове, гняв, болка и други чувства и да се наблюдаваме, ако станем раздразнителни, ако станем агресивни или да имаме желание да сме агресивни, най-вероятно е свързано с нещо, което се случва вътре в нас, с нашите вътрешни конфликти, с нашата болка. Защото каквото и да се случва навън, освен да се защитаваме от силно агресиране, всяко раздразнение всъщност е ненужна атака и тя храни и изчерпва. Когато човек излее, нали, то се казва да си излееш чувствата. Въпросът е, че като се излеят чувствата, човек вътре остава празен. А ние не искаме човек да е празен. Усещането за вътрешно богатство е свързано с това да имаме усещане за вътрешен живот. И да бъдем мили със себе си, защото да сме наясно, че сме потънали в странна ситуация и да нямаме твърде високи очаквания към себе си. И да държиме по-простите неща. Хубаво е да си припомняме това следващия път, когато ни се накарат на брифинг. Може би тази агресия всъщност крие някакво. Другото наистина е много важна и вашата роля като организации, защото е много важно сам война да е воен. Организации, които са браншови, които са професионални, организациите са изключително важни като структури, които да пазят доброто, да пазят от деструкция, да помагат да успокояват. Защото е много трудно да се справя сам. Защото истина ще е на хвърваление. Имаме два въпроса от Гълъбова. На първия въпрос бих искала да попитам, възможно ли е да има журналистика насочена към детската и подрастваща аудитория в такива ситуации, каква ще е тя? Надали Рада точно би могла да отговори на този въпрос? Ще кажа, че ние планираме нещо такова, специално за тема посветена на децата и детската аудитория, но може би ни казала какви са нуждите емоционални в момента, ако работиш с младеж. Аз не работя с деца, но мога да ви отговоря най-общо. Да, децата трябва да бъдат да могат да бъдат подкрепени, да бъдат успокоени, но и подкрепени да действат така, че да се пазят. Децата много тежко преживяват изолацията, липсата на детска градина, училище и срещи с приятели и така нататък. И е много важно да не ги презаливаме с катастрофичност. Освен това, важно да не бъдат обективизирани. Нали, всички правят каквото правят, кой се страхува, кой не се страхува, и ние размятаме едни деца, нали, като горещ картоф. Нали, кой ще ги гледа, какво ще ги прави. Децата, щеше да е добре, ако има обращение към децата. Нали, щеше да е. Направени са доста наръчници, например. Има един наръчник как да преминем през пандемията, в която, примерно, децата, те са разделени по възрасти. Нали, как да рисуват, кои места обичаш, кои места искаш да посетиш после. Защото трябва да може да запазим идеята за после. Да може децата да. Децата също са затворени с родителите си вътре и преживяват по различен начин за тинейджерите. Това е истински кошмар. Това е момента, в който те трябва да се автономизират, да излязат, да не виждат очите на родителите си толкова често, а всъщност те остават с тях, което е проблем. Но има много, много е важно как се съобщават новините на децата, като че ли такъв дискурс няма в България сега. И добре, че се. Или поне не от. Да, не знам. Или на мен ми обягва. Аз в тази връзка видях, че в предаването 120 минути тази неделя на Светослав Иванов, генерал Мутафчийски ще отговаря на въпросите на деца. Нещо, което премиерите на някои страни направиха вече отдавна. Видях за Финландия, за Нова Зеландия. Което беше. Така че похвално е, че това ще се случи. Тук ще гледаме аз лично с интерес и действително планираме да посветим вебинар специално на тази тема, защото предизвикателството е огромно и детската аудитория има своите нужди, на които е добре да отговорим.
Последен въпрос от Гълъбова, преди да те помоля, Рада, да преминем към втората част от изложението, за да имаме време и за още въпроси, каквито съм сигурна, че ще има. Възможно ли е да се наблегне на проблеми и решения, по които има единодушие? Може би като теми, които отразяваме, не знам дали... Защо да не... Аз не съм сигурна. В момента... Тоест, може би да не... Ако може да поясните, да речем да не акцентираме върху теми, които са конфликтни в момента, дали това имате предвид и които може би биха внесли по-голямо разделение. Като бъде... Да. Тоест върху позитивните явления. Да. Аз мисля, че е много важно и вашата роля е изключително важна да дадете цялостната картина. Цялостната картина с конфликтите, с страховете, с негативите по един спокоен начин, плюс позитивите. Тоест най-ценното нещо е, вие давате като една психоаналитична интерпретация на реалността, която хората те смелят. Тоест, да, важно е да не се изпуска никой аспект от реалността. Аз мисля обаче, че всяко наблягане на каквото и да е, дали е позитивно или негативно, ни вади от истината, колкото и субективна да е тя. Защото има много обществени процеси, които са свързани с солидарност, с благодарност, с благотворителност. Хората в криза се обединяват и изглеждат много добри някои от тях. Обикновено, като свърши кризата, това приключва, защото е твърде енергоемко, ако няма належаща нужда. И малко хора успяват да го поддържат в моменти, които така, привидно всичко е наред. Но не може и да бъде акцентирано твърде много на позитивното, защото иначе остава една много депресивна интерпретация. Но то нещо лошо демне от ъгъла. Ние си говорим хубави неща, ама лошото остава неназовано. А неназованото зло е много страшно. Преди да продължим, едно интересно включване от Катя. По темата за благотворителността също няма единодушие. Пример за това отношението към най-големия дарител в кризата. Тук ще се върна за това отношението към най-големия дарител в последно време. Но да, Рада, ще те помоля да продължим с обществените явления. За до всички други участници ще оставим още 15 минути в края на вебинара, в които ще можете да също да задавате въпроси и да правите коментари. Давам думата на Рада сега. Така, нормални са всички чувства. Нормално е да чувстваме ту надеждата, отчаяние. Нормално е да чувстваме дори паника. Нормално е всичко, което става на ниво чувства в ума, е нормално да бъдат изпитвано в момента дори крайните емоции. Това, което обаче е много важно да наблюдаваме, е крайните тенденции в възприятието, интерпретацията на реалността. Не самото чувство, а мислите ни и поведението, които стигат до крайности. В единия случай това е в това състояние на ума, което отрича реалността. Като си говорихме, това е катастрофично мислено от една страна, че всичко се е променило, а в другия случай пожелателното мислене, в което се казва нищо, абсолютно нищо не се е случило, вирус няма. Така, за да можем да запазим способността си да мислим, да се доближаваме до истината, да понасяме незнанието си, да назоваваме незнанието си. Много е важно да е ясно тук, това не го знам, това ние не го знаем, това искам да го знам, но няма кой да ми го каже. То да бъде осъзнато незнание. Други обществени явления, пак като защита от неопределеността и незнанието, това е потвърждаване на вече съществуващи хипотези, което пречи на разбирането на ситуацията. Нали, антиглобалистите ще кажете, това е недостатък на глобализма. Всичко идва заради глобализма. Ако не бяхте слушали или не послушате, нещата ще се решат. Другото е, нали, затварянето на границите, което може да храни такива опасни
крайно десни идеологии и да, фашизиране дори, ако щете, на ситуацията, както ни коментирахме и в предварителния разговор, нали, китайците казват, Тръмп казва, китайците, това е китайския вирус, Китай го донесе, китайците казват, са чужденци го вкарват, съседни държави си казват, но ние са болни, ще ни заразят и така нататък. Друго, нали, от политическия смисъл на вируса от екологична гледна точка, което така се беше изказано като мнение, нали, тук даже бях подбрала една от картинките, но както и да е, вас ви е ясно, фалшивата новина с делфините, които делфини и лебеди, които плуват в Венеция, нали, идеята, че ние сме едни ужасни вируси, които трябва да бъдем изтребени, защото всъщност природата се чувства много по-добре от нас. Не без основание, разбира се, но тук пак въпросът е до каква крайност се стига, както и че често когато хората казват, ние хората трябва да изчезнем, за да може Земята да бъде по-добре, често това крие една позиция, вие трябва да изчезнете, за да бъдем ние добрите по-добре, което би могло да бъде опасно. Така, дори има и дебати, нали, демократичен ли е вируса, т.е. дали засяга всички без, независимо от раса и класа. И другата интерпретация, че всъщност вируса не засяга всички, а още повече инвестира в, още повече показва разделението между бедни и богати в обществото, защото богатите могат да си позволят да си седят в къщи, да имат пари и така нататък, докато бедните са изложени на вируса, трябва да работят, да ходят във фабрики, изобщо не могат да си позволят този лукс. И макар че всичките тези интерпретации биха могли да имат нещо вярно в себе си, опасното би било повторението на аз казах ли ви, защото това, нали, философски да казва, аз казах ли ви, че това ще доведе до еди какво си, защото това повтаря вече познати неща и пречи да се види ситуацията и нейните новости и характеристики и аспекти, които ни носят новини, незнание, изненади. Особеностите на тази пандемия, че тя е един грандиозен социален експеримент. И социалните науки не правят експерименти поради етични причини, но всъщност ние в момента участваме в социален експеримент и интересно как ще се отрази на обществото, междуличностните отношения и отношението към институциите. Отношението към институциите е много свързано с отношението към родителите. Институциите, управлението, правителството, те имат родителска функция. И разбира се, е много важно каква е вътрешната инстанция, вътрешния родител, колко е строг, колко е наказващ, колко е грижовен и колко може да му се вярва. Разбира се, има и общо с външната реалност и това какво реално правят тези институции. Като че ли в момента на всички нива правителствата имат хаотични действия, малко като в дисфункционално семейство е целият свят. Световната здравна организация си противоречи често, не непрекъснато, но достатъчно често, за да няма консистентна информация. Правителствата правят едното и друго, казват вярвайте ни. И това събужда различни травматични чувства на дезорганизираност, страх, чувство за изоставеност, гняв. И така, обществото на различни, и това е в цял свят. От една страна морализиране, дори криминализиране, нали, на невидимия враг. Всъщност това
Това е персонализиране на вируса. Нали, не е невидимата заплаха, която дебне от всякъде. Иван е опасен и аз трябва да се пази от него. Съсед е опасен. Тоест, то вече почва да има лице. И нали, има така гняв към хората, които примерно не спазват мерките, че са потенциално опасни и така нататък, което ще се отрази вероятно и в последствия. Тази конфликтност и тази омраза един към друг е възможно да се прояви. От друга страна, етикетирането като страхливци или като роби на тези, които изпитват тревожност от ситуацията, искат да спазват мерките. Мисля, че това е наблюдение, което не знам доколко е валидно, като че ли в България особено от обострени лагери имаше. И заради това, че нашето отношение към управлението е такова, управление и отношението на управлението към нас е подобно. Ние имаме един по-скоро нарцистичен лидер. Нарцистичните лидери, те по принцип, те не позволяват много мислене, те не позволяват много учене и някак те пораждат страстни чувства, защото за него несъзнаваната му задача е да породи страх или възхищение. Той не може да понесе съмнение. И това пречи на това, което говорихме и хората на първа линия, които го интервюират, предполагам, че е трудно, защото обикновено нарцисите проектират в другите собствената си несигурност, за да могат те да останат така стабилни и сигурни, с илюзията за стабилност. И така, загубих си мисълта, защото тук съм си пообъркала презентацията. Момент. Да, ще продължа с обществените явления. Има така някои параноидни нагласи в обществото, което е идеята, че системата и правителствата използват вируса като извинение за налагане на пълен контрол и милитарализация. Което някак е свързано с твърде преекспонирана тревожност, но някак организира информацията около уж сигурни източници. Нали? Отново се бяга от усещането за незнание. Така, другия обществен процес, който няколко пъти вече засегнахме, затварянето на границите от опасността от процъфтяване на ксенофобията и идеята, че ние сме вируса на Земята, което е така депресивна идея. Това не е за подценяване, защото тинейджерите, например, са особено чувствителни към тази тема. Идеята, че са заразни, че са опасни, че няма бъдеще. Това за един тинейджер може да го докара до клинична депресия и до самонараняване. Това е много важно как се представя информацията. Ето нарцистичният лидер. Да, това, че се изисква изключително психична енергия, да може да запазим капацитета си да мислим, когато общуваме с нарцистични личности, още повече, когато са властимащи. Трябва да имаме така идеята като предпазен шлем, маска, собствената ни психична енергия да може да бъде инвестирана в това. Така, когато това вече като обществени процеси, когато има недоверие към лидери и структури по принцип, има намалена сила на егото да оценява информацията, т.е. егото в психоаналитичен смисъл, като инстанция, която непрестанно е между вътрешната реалност и несъзнаваното и реалността и с нелеката задача да тества тая реалност, вътрешна и външна. И когато има недоверие към лидери и структури,
силата да оценяваме информацията намалява и хората стават склонни да се сближават един друг, въвличайки се в колективни идентичности. Често организирани около някои потентни структури, псевдонаука и религия. Това беше и с Мангъров Мутафчийски или някой съвсем псевдо и Мангъров Мутафчийски в смисъл на колективни идентичности. Псевдонауки, какво ли още не е, съвсем анекдотични примери. Нали? Идеята за неизбежност или за липса на контрол може да даде натиск за импулсивни действия. Натиск да се действа, за да не се чувстваме безсилни. Понякога тези действия могат да бъдат изключително разрушителни. И може би пак да обособя тези две състояния на ума, един, в който имаме капацитета да мислим, и другия, в който има от една страна отричана, в другата катастрофичност. Защото отричането може да бъде облечено като фалшива надежда, позитивизъм, позитивно мислене и така нататък, но то отричане. За да може да разпознае и спокойствието, и островите на спокойствието, и надеждата, но и тревожността, и промяната, и неопределеността като реалност. Сега хората са по-склонни, ако ще се защитават от някакъв тип тревога, да го правят активно. Социалната изолация, стоенето в къщи, неправенето на нищо е изключително трудно за изпълнение. Защото ти тем си безсилен, хъм ти казват не прави нищо. Тоест нищо не мога да направя, за да подобря ситуацията. Тоест, мийте си ръцете, активна стратегия. Сега стоенето вкъщи, да, психичният апарат регресира, човек може да бъде сънлив, демотивиран, депресиран и да се засилят и депресия, и натиска към импулсивни действия. И съветите понякога, възползвай се максимално пълноценно от времето, в което си вкъщи, може да бъде допълнително депресиращ фактор, защото човек се чувства и допълнително безсилен и виновен, че не може да го направи. Но му се спи и обърка. Примерно, често се случваше клиентите ми, до сега, от началото на извънредното положение, до сега много често си бъркат часовете. Кой ден сме, кой час сме. Така на загуба на структура, на структурираност. Много добре, ако може човек да успее и да намери смисъл, да намери полезност в работата си, в това, което върши. Може би този семинар е такъв опит, за да има градивни стратегии за справяне. Да, нещо интересно е. Малко след обявяване на извънредното положение, в Фейсбук тръгна една игра, в която хората показваха младежки и детски снимки. То като че ли беше един регрес, един опит за възстановяване на едно минало, за живеене в една ситуация, в която има сигурност. Тогава, когато е било ясно какво е било уютно, избягване на това, което в началото говорихме, усещането за ужасяващо, за странно, за придобиване на познатото на непознати характеристики и измерения. Защото каквото и да ние не сме сигурни какво ще ни доведе утре, как ще изглежда точно утрешния ден. Дали ще има плавно приключване или някои хора мечтаят за деня, в който всичко ще свърши като единично събитие и като ще излезем на площада, ще се прегърнем и ще празнуваме. Но е много вероятно това да е един много по-плавен процес, в който дори да нямаме възможността да отпразнуваме един категоричен край. И тук намирането на неуспокоение в грижата, вместо бунта или неподчинението и намиране на конструктивни активности. Може би въпроси?
Нещо, което си говорихме, Рада, с теб в предварителния разговор, ти премина към тази тема за пост. Вече и в медиите излизат много анализи за пост-ковид света. Учени, така, футуристи се занимават с това, анализатори се занимават с това, но ти изказа доста интересна теза, че може би няма да има такъв свят. Да, то не, тази теза не е моя. Не съм стигнала аз до нея, но в така, психоаналитичните обсъждания напоследък един автор това каза, че всъщност няма да има пост-ковид свят. Ще има свят с друг проблем. Защото ние, както и се идеализира миналото, нали, като едно сигурно и безоблачно детство, така може да се идеализира и бъдещето на света без пандемията. Той света е пълен с какви ли още не неща. И всъщност и заради медиите, и заради социалните мрежи, в момента каквото и да се случи, то е... Света на COVID е оцелелия от австралийските пожари свят. Нали, някак си непрекъснато имаше някаква катастрофа, която ни дебне, докато не дойде и пандемията. Колко катастрофа, колко не е, нямам никаква идея, аз наистина. Но във всеки случай непрестанно има усещане, че нещо ужасяващо се случва. То до някъде е така, но... Въпросът е да може да се запази капацитета ни, да може да бъдем критични към това. И да може да запазваме така, способността си да се адаптираме, да оцеляваме, да мислим. В този смисъл COVID не е света преди и след COVID, а COVID е едно от явленията в света. И затова не може да бъде вододела на преди и след. Но това е една мисъл, която е свързана с това, че катастрофата съществува вътре в нас и ние някак си имаме нужда, особено с интензивното общуване, да я разпознаваме навън. Не знам дали е така. Вероятно обаче много неща ще се променят и заради промяната на телесността. Нали? Това, че тялото ни е заразно. Социалната дистанция. Дъщеря ми е на 2 години и половина, тя непрекъснато си мие ръцете, нали, виждайки какво се случва. Тоест, растат и едни деца, които растат в усещане за опасност. Така че вероятно ще им се отрази по някакъв начин. Не знам точно какъв. Моята дъщеря пък от бунтуващите са, която крещи, че не иска да си мие ръцете, казва на дезинфектанта гадното. Имаме проблем. Добре. Предлагам да отворим пак дискусията за въпроси и коментари от вас. Аз също имам няколко неща, за които конкретно бих питала, но все пак, ако някой иска да го направи, заповядайте. Сега е момента, имаме още 15 минути някъде. Надявам се с този разговор до този момент да сме ви помогнали да разберем всички по-добре какво се случва с обществото ни в момента, както и с индивидите в него. Виждам, че Цветелина Соколова отново пише. Очакваме и нейния въпрос. Аз все пак имам, докато Цветелина е готова с питането си, едно питане към теб, все пак като наблюдател. Смяташ ли до някаква степен, че това е може би някаква вина, която ние си вменяваме и сега вече започвам да се опитвам да мисля психоаналитично спрямо нас? Точно това ще трябва да попитам и аз с други думи. Как ти изглежда отразяването на темата в медиите? Какво можем да подобрим? В смисъл, засилваме ли по някакъв начин тези процеси? Като... Зависи и какво. Разбира се, има медии, които изключително добри материали и статии започнаха да излизат, особено като че ли напоследък, когато се... Някак си се наместиха нещата, има много интересни, нееднозначни, дълбоки статии. Аз нямам време да следя твърде много, но съм чела много задълбочени, много интересни, много хубави материали, които действат по един начин, по един метаболизиращ тревогите начин.
анализи, които са спокойни, които дават. Например, имаш един много хубав материал, който по един много спокоен начин показа тази битка в обществото между привържениците на Мутафчийски и на Мангъров някакси. И различните тревоги, които имаха тези хора, които имат тези хора, имаме всъщност. Различния начин на възприятие и отношението, двупосочното отношение между управлението и гражданите. И гражданите и управлението. Така че това, което е изключително важно, да не са, да не накланят везната към вече има добри и лоши. Защото освен това, което не знаем, имаме и едни оплашени хора. Аз, например, намирам много опасни, имаше анализ и дори от колеги анализи, които дали вие не трябва да се страхувате, едно се осъжда страха като някакъв, че си някакъв лузър, че нещо не става, че си тъпанар. В момента... Не, после ние трябва, че сме ви приготвили да ви споделим разни неща. Да. Трябва да продължи си мисълта. Тоест, много е важно да имаме уважение към несигурността на хората и да бъдат валидизирани страховете. Защото има хора, които казват, бе, аз чувствам така, обаче се страхуват, че ще загубят одобрението на социалната си среда, като изразят мнение. Точно заради това разделение в обществото и този обществен натиск. В момента все едно обществото ни е изградено от тинейджери и някои от тях се страхуват да не бъдат от турмозените в класа. Нали? Освен всичко останало. Как това, по-скоро, защото когато говореше за така, комуникацията с властта и същевременно нашата изолация, обезправеност по някакъв начин, в момента не се ли нами... Това вижда ситуацията, в която се намираме в момента. Така, извънредното положение е вдигнато. Вече нещата стоят на наша отговорност. Дали можем да очакваме едно още по-голямо объркване? Аз, примерно, лично като работейки, попазвам определени критерии, но в момента вече никой не знае какво може да прави. Със сигурност ще има объркване, защото то е много хаотично, много рестриктивно, много е страшно. Сега идват труповете, после безпокойно, нали няма страшно сега, ходете на Велик да запалете една свеща. Не спокойно запалете една свеща, идете, защото невярващите гнева на Бог ще ви порази. Едни послания, които са на практика влудяващите. Вероятно и те са влудени. И не са единствените на това нещо. Нашето правителство не е най-неконсистентното по принцип. Ето и UK си имат едно такова объркано правителство, и САЩ има такова объркано правителство, и много. Но аз не мисля, че ние сме по-несвободни от това, което бяхме преди. Имаше една така много голяма страх, едно объркване какво значи отнемане на свобода и какво значи здравни мерки. Нали, като че ли общественото недоволство най-много, всъщност най-силно се изрази, когато им отнеха удоволствията, въпреки че на свободи и права са ни отнемали. И освен това имаше един много нечут глас на бедните, които те по принцип не се чуват много. Хора, които действително тяхното физическо оцеляване беше поставено под въпрос и заради глад, и заради... Но това е моя позиция, по-скоро гражданска, може би. И това е добра бележка към нас, самите журналисти, какви теми отразяваме и на кого точно даваме глас. Дали е добре да се фокусираме само върху... Основно върху какво казва властта или върху процесите, които се случват около нас? Нещо много важно, което точно заради моята трудност да мисля ми обягна. Имаше изключително много въпроси, които бяха свързани с конкретни факти. Тоест по съдържателната част. Колко души, какви и така нататък. И може да има повече въпроси около процесите. Какво се случва? Примерно съобщава се
Има трима, говоря на изуст момента, има 20 заразени, трима починали. И за съжаление, наша колежка също почина. И това какво се случва? Тоест, има едни дехуманизирани случаи, които са починали, и една трагедия с починал лекар. И може да има един процесен въпрос, защо нямат същата доза съчувствие към останалите, към близките на останалите починали. Това би бил въпрос процесен, който е който измества фокуса от съдържанието, колко сте починали, разбира се, трагедия. Но и фокуса не е върху това, че имаше съчувствие и мъка за починалата лекарка, а че беше голям контраст между тази новина и съобщаването на останалите починали, които върват като фон отзад. Обездушени някак. И може би е много важно да, което е много трудно, отразявайки травматични събития, отразявайки на първа линия и бидейки в... Но все пак да се следи процеса, какво се случва отвътре, докато се случват някакви неща. Тоест, ако имаме 10 починали в един ден в Видин, какво се случва и защо се случва така? Не, аз визирах друго. Освен това, което е изключително важно, начина по който го съобщават. Начина по който го съобщават беше без никакво чувство за всички цивилни в кавички случаи и с голямо съчувствие към починалата лекарка. Някак болка и емпатия съобщаващия изпита само когато говореше за лекаря. Може да има журналистически въпрос около това защо има такава разлика в емоцията при съобщаването. Защо всички останали случаи са съобщени толкова студено? Не знам дали... Имам процеса и съдържанието. Как е съобщена новината и какво казва това по начина как е съобщена новината, не само каква е новината. Да, по принцип това е някаква възможност за размисъл и върху нас самите. Например, ми е правило впечатление, че при големи трагедии, терористични атентати, някои медии се опитват да издират всички загинали и да го регистрират по някакъв начин с лицата им. Просто в момента ме караш да се замисля, че това е един вид, нали, почитане, да, на тези хора, дали в момента не е по-добре да се опитаме да... Да, виждам коментар. Разбира се, че ще има разлика. Смъртта на лекар е изключително голям проблем и е много по-важно от другите смъртни случаи, защото ако започнат да умират лекарите, няма кой да лекува останалите. Да, това е... Да, не е само заради това. Също бих добавила, че един от проблемите е, че ако има болни лекари, те също така заразяват и хората в болниците. Това е социалната значимост и това е съдържателната част. Да, говорим за това. Един body counting, който върви без никаква емоция. И всъщност, освен смъртната заплаха, стои идеята, освен че можеш да умреш, ще умреш сам и ще се превърнеш в номер. Никой няма да може да те изпрати и просто ще те преброят и отминаваш. Тоест, това е едно изключително обездушаване. Това, че е проблем да умират лекарите, е безспорно, но не мога да бъда съгласна, че смъртта на останалите хора може да бъде съобщавана по този абсолютно отцепен от емоция начин. Не казвам и да се разпаднат по телевизора и да плачат за всеки, но може да има пауза, почет, уважение. Уважението липсва на много нива. И е добре да бъде говорено за това, според мен. Да, аз мисля, че тук така има разминаване между социалните процеси и тяхната важност и психични процеси. Не мисля, че някой тук подценява по някакъв начин смъртта на лекари, който вече, за съжаление, не е само една. Какво би станало, ако нямаше социални медии? Ми не знам, ние те първо ще ти отговорим, какво става като има. Не знам. Вероятно нямаше да се... Мисля, че медиите
и социалните медии има тенденцията да създават катастрофи. Модни катастрофи. А сега имаме и някакъв реален вирус, но не мога да кажа това. Може би малко трябва да мине време. Но може би и все пак те в момента ни дават някаква възможност да изразим всички тези страхове, фрустрации и тревожности, които пък иначе ще щяха да избояват някъде другаде. Да, но емоцията и споделянето на страховете може да има ефекта на снежната топка, защото мисленето, спокойствието, то е много по-енергоемко и много по-малко въздействащо. Добре, аз мисля, че това е добър завършък на този разговор, да се опитаме да отделим малко повече време на мисленето, макар и да ни изтощава и затруднява. Но все пак и да разбираме тези, които всички, които имат нужда да изхвърлят своите емоции по какъвто и да е начин. Както Рада каза, всички чувства са окей в момента. И е добре да ги уважаваме и да не ги подценяваме. Рада, благодаря ти за това, че сподели своите наблюдения, примери от практиката си с нас. А за мен отглеждане беше изключително полезно. Рада ни е приготвила някои линкове с полезна информация, които ще ви изпратим специално за журналисти и работа с травма и изобщо психологичните процеси, през които е добре да имаме предвид. Както след всеки вебинар ще ви изпратим обратна връзка, молбата ни е да я попълните, да давате идеи за бъдещи събития. Ще продължаваме да организираме такива. Другата седмица ще излезем за малко от темата за пандемията с една друга доста интересна тема, как един материал, една тема тръгва от България, привлича вниманието на Нью-Йорк Таймс и получава награда Пулицър. С нас, както знаят, много от вас знаят, Боряна Джамбазова, българска журналистка, която е член на нашата организация, е част от екипа на Нью-Йорк Таймс, осъществили поредица разследвания за дейностите на руските шпиони, по-специално българската история засяга опита за убийство за отравяне на Емилиан Гебрев, бизнесмена. Боряна и Росен Босев от Капитал, които са едни от първите, които писаха за историята, ще бъдат с нас. И така, мисля, че ще е много интересно да проследим как пътя на тази история до най-престижната журналистическа награда. Поздравления още веднъж за нашите колеги. Желая ви приятна вечер, Рада, и до нови. Приятна вечер, благодаря. Най-добро.